Читалище Просвета 1922 е действащо читалище с регистрация номер 1227 в Министерство на културата на Република България. Построеното през далечната 1922 година читалище след извършен цялостен ремонт на сградата и покрива с финансовата подкрепа на община Аксаково. Дейностите включват детска певческа фолклорна група, женска певческа фолклорна група, женски клуб Възраждане, библиотека и клуб на пенсионера.